И така, продължаваме, приятели. Продължаваме, Малина, с разговора, който водим. Моите деца са щастливи със семействата си. Децата ми са благословени в това, защото Бог е милостив и Бог вижда моето сърце и чува моите молитви, които сутрин и вечер отправям към Господа, приближавайки се със сърцето си и към душата си, с душата си към Него. Но, Малина, ще ти задам един въпрос тук пред всички, което се отнася и също към Методи Стоянов. Вие твърдите, че сте благословено семейство, християнско семейство. Сте благословени от Бога. Пеете, правите песни за Господа. Що какви са песните, един Бог знае. Няма да коментирам песните ви. Малина, не поглеждаш ли, хвърляйки към целта си кал, че проклятието тегне върху твоето семейство и върху синовете ти? Малина, аз направих дом за 100 бона и оставих за синът си. Твоят дом къде е за синовете ти и за внукът ти, Дейвид? Все още живееш под наем в София. Домът, който обитавате, е под наем. Утре хората могат да ви свърлят с парцалите ви навън. Но моите деца си имат дом. Построен от тези две ръце, благодарение на Господа за 100 бона. Да си хвърлиш обувките и да влезеш. Такъв дом оставих за синът си. Малина, моите дъщери са с зетьовите ми, с децата си. Живеят щастливо. Къде са твоите снахи на двамата ти синове? Къде са твоите внуци? Къде си ти? Къде е съпругът ти? Нали сте благословено семейство? Нали сте християни? Къде е благословението, Малина, върху вас от Бога? Къде ви е благословението? Снаха ти Надя на една страна. Снаха ти Асия отдавна, много отдавна напусна Методи. Дейвид то при майка си, то при баща си. Ти си в Испания, Валери в България. Имаш още една снаха и една внучка, която никога не споменавате. Румина. За нея никога не споменавате. Тя също ви е внучка. Имате още една снаха. Така, те станаха 3 снахи, от които нито една не е със синовете ти. Проклятие тегне върху теб и семейството ти, Малина. Проклятието не е върху мене, нито върху моите деца. Благословението е върху мен и върху моите деца, но не и върху вас. Ще престанете ли с вашата злоба? Ще престанете ли с вашите лъжи? Ще престанете ли с това да манипулирате хората? Ще престанете ли? Ако не престанете, пак ви казвам, че ще продължава проклятието да тегне върху теб и семейството ти. Казвате, че в мене има нечист дух, че аз съм с демони. Аз не се очудвам от това, което казвате, защото това е било казано преди 2000 години върху моят мил и добър пастир, върху моят Господ, който е дошъл в плът и се е родил в плът. Живял е на земята, помежду човеците, който е пострадал на кръста и възкръснал от смъртта, за да има човечеството в него вечен живот, който повярва и се покае. Ще ви прочета това нещо, където го казва, че наистина Бог, който е бил на земята
и е вършил много добрини, е вършил изцеления и е говорил истината. И когато говориш истината, винаги се обръщат и казват, че в тебе има нечист дух. Ще ви прочета това. В Матея, 12 глава, 24 стих се казва: а фарисеите, като чуха това, рекоха: този е с нечист дух, който изгонва духовете чрез Велзевул. Тук говорят за моят Господ, че е бил изгонвал бесовете чрез началникът Велзевул. Не е нещо ново под слънцето, Методи и Малина, да казвате, че в мен има нечисти духове, че аз съм обладана. Знаете ли? Обладаниците сте вие, не аз. Защото дух, който изповядва, че Исус Христос е дошъл в плът и се е родил в плът, той не е дух на Антихрист. В него е Божия дух. И Бог живее в него. Методи, известен си с песните, които правиш. Било то светски или не. Не е толкова чак интересно. Но искам да ти кажа нещо. Ти като печелиш от тези песни, даваш ли десятъка си? И в коя църква си зачислен? Ходиш по сватби, ходиш по балове, тук, там, вземайки от хората пари. От било мероприятия или евангелизация, няма значение. Не стига дето си лъжец, но си и крадец. Ще кажеш: ама в какво крадя Господа? Крадеш го. Ти такива, като моите квитанции, имаш ли да дадеш на църквата? Десятъка си. Те са много, не искам просто да всичките да ги извадя. Имаш ли такива квитанции, че си плащаш и си даваш десятъка в църквата? Едва ли. Едва ли. Ще ви прочита и това. В Малахия, в 3 глава, го пише, че човек ще краде Господа. Малахия, 3 глава, от 8 до 10 стих се казва: ще краде ли човек Бога? Вие обаче ме крадете. Но вие питате: как те крадем? Десятъците и приносите. Вие сте наистина проклети, защото вие, да, целият този народ ме крадете. Донесете всички десятъци в хранилището ми, за да има храна в дома ми. И опитайте ме сега в това, казва Господ на силите, дали не ще ви разкрия небесните отвори, за да излея благословение върху вас, тъй че да стигне място и за него. Методи, проклятие има за това във вашето семейство и върху вашият дом, върху вас, защото вие не давате десятък и не служите на Бога от сърце. Приятели, ще продължим след малко.